Здравейте, аз съм Мартин Кръстев и това е вторият ми влог. В първият влог говорех за българската криза, какво мислите за нея, как се справяте и как може да излезнем от нея. Бях казал, че ще подбера най-хубавите коментари. В момента просто имам само 3 коментара, явно защото съм нов. Не знам. Подбрал съм 2 коментара от тях. Примерно, DJ Maxi казва, смятам, че за да се отървем от кризата трябва да се построят повече предприятия, повече бизнеси, политиците да не харчат толкова средства за глупости, после трябва да си оправим управлението и тогава може да се оправим. А пък дигиталният ми пише, за всеки по-интелигентен човек е ясно, че тази криза е изкуствено предизвикана в световен мащаб, за да може отново определен кръг от хора да се възползват от нея. Що се отнася до българската криза, нея си е има от самото начало на демокрацията. Много съм съгласен с вас. Моето мнение е, че българската криза идва от това, че всички хора в правителството искат да взимат повече пари и от това страдаме ние. Тези дни ще заминавам в Гърция и ще направя сигурно един влог там, да ви покажа, ще направя и снимки, да ви покажа каква е разликата, какво е там, колко е по-чисто, не е като тук в България. Вие сами ще си прецените, сами ще си направите преценка, ще видите разликата между Гърция и България. За следващия ми влог може да ме задавате каквито искате въпроси, аз ще ви отговарям и това е. Чао!